Това е за навънка. Така. Това са някакви сини цветя, които са много красиви. Катерица на пъти. Малко National Geographic. Само че нямам съответната камера за него. Айде да ми за една тъпа катерица. Това е кактуса. Всъщност тя е близко. Тук постоянно някакви гущери има. Това е зеброва пеперуда пак. Катеричката се крие зад храста. Те са свикнали повечето с хората. Опс, побегна. Тези зеброви пеперуди са много красиви и много, как се вика, грациозни. Така. Вижте колко волно си лети. Се опитам да я хвана на фокуса, но... Окей. Пак някакво цвете. Това е предният двор. Предната врата. Между другото, ето го това цвета, къде го гледаме в секции, пак с по-добра камера го снимам. Тук е гигантско. И пак е още една катерица на оградата. Сега, особено през този сезон, те са много. А иначе, ако погледнете това цвете, то е по-голямо от ръката ми. А в България едва се побира на... Между другото, искам да имаме това цвете. Виждате ли съседката? Трябва да я помоля за няколко коренчета. Много е красив този храст. Нали знаеш, любими ми цвят си лилав. Или в зоната на лилавото. Това много го мраза. Това е грамадна... Как се вика, цвете на рая. И то цъфти, само че бяло. И този цвят е грамаден, аз не мога да го достигна дори. Така, тук растителността е страшно голяма и страшно много. Ако погледнеш нагоре, освен пеперуди, ще видиш наистина и много катерици. Ето ги. Как се гонят и подскачат. Тук имаме и между другото бегония, чак сега я забелязвам. Ето я. За червеникавите листа. Така. Катериците сега стоят и ме наблюдават, поне виждам едната опашчица тук. Ето я. Те внимателно ме наблюдават, защото фактически катериците правят много голям проблем в градините. И
Много често ги гоним. Някои хора даже ги стрелят и ги хвърлят, защото наистина представляват голям проблем, особено за градинарите. Това е улицата, която скоро са ремонтирали. Тук още един вид кактус. Окей. Хайде да не снимам много, че хората ще ме помислят за луд. То по принцип не е нещо абнормално да снимаш, но аз се притеснявам, не знам защо. Иначе дворовете са много красиви. С много цветя и растителност, разбира се, патриоти са. Па и аз да живея в такава хубава държава и аз съм патриот. И така. Чакай да видя. Да мина през друг път. О, защо ли обувам сандали, мамка ми? Тези листа също са грамадни. Наистина, флората и фауната тук си струват и са много интересни като цяло. И ето в двора си влизам. Това е бананово дърво. И така. И така, двора е изпълнен с живот. Много флора и фауна. Много интересни птици. Пеперуди и така нататък. Надявам се, че сте се забавлявали с втората част. Лек ден от мен и ви обичам много. И ми липсвате. Чао!